Вот.
идват сред нас, носим нашето име и обичат и падат. Кадър. Било лето 681 година. Браво! Мила България, огромна страна, като
че аз кое на земята най-мил. Готов съм да отговоря аз. България, земята, що ме е родила? Земя, страдалница велика, през вековете оцеляла. Земя, запазила езика и нравите добри изцяла. В 681 минаха много-много векове. Помня аз, помня, много велики владетели. Знайни стояха на трона на България. Те водеха славни битки. Укрепваха държавата, строяха църкви и дворци, за да пребъде България.
някога момченце, с очички сини и дуби, любимо чедо и детенце на всички стръмно клони. Растял честно, но в неволе, от малък някак си ромах и дръзнал после да се бори с неправдата на този свят. Сърцето му безумно смело било за целия народ. Сете и очите му блестели с надеждата за нов живот. И днес апостола зовем го за нас безсмъртен герой, да помним името безценно, че Левски се нарича той. Моя скъпа
Сина. Най-благозвучното име Сина. Тя е България, чудно красива. С древна история свят е жива. Вечер, когато затворим очички, свечат отгоре ни ярки звездички. Сякаш с тяхната нежност е зрима, пази ни цялата наша родина. Нашето
Нашето небе е той дълбоко, нашите звезди са той големи и земята наша безкрайно се сбира цялата в сърце ми. Ти ли, моя мати, сте направи тая обич толкова голяма, че става в нея се побира, че стана в нея радно няма. Че прекръщам с обичта си, майка, нашата земя е светя покрита. Пресен дъжд нахладнял русена и издъгана златен сърпезлита. Ти ме драй право в сърцето, злато в мъжите не ви посетен. Отдай радо себе на зърница, топла вечер, обати червен. Нашето небе е той дълбок, нашите звезди са той големи. И земята наша безкрайна, се сбира цялата в сърце. Thank you.
медали, поети, художници, бунтовници. Аз съм, ще бъда и ще пребъда, защото аз живея в теб и в теб и в теб. Прераждам се с вашите деца и просъществувам в традициите. Да, аз съм България. Обичайте ме за яркото слънце, охладните рози, за отвъдените ми длани и за мирното ми небе. Вярвайте ми, помнете ме и ме носете в сърцата. Вие съм
започват уроците по родолюбие. С мушкатото на прозореца, с градинката пред къщи. Това е България. На вечерието на 3 март, националния празник. Това е пол.